Днес тя вече е съвсем друга жена, която си изкарва прехраната в чужбина, но не е забравила събитията и хората, които белязаха така наречения български преход. Не пропускайте тази вълнуваща разходка назад във времето с певицата, която винаги е казвала нещата такива, каквито са. Здравей! Аз и цяла година те чакам. Здравей! За много години. Много добре изглеждаш. Уважаеми зрители, представям ви Пепа Петрова, легендарна певица и изпълнителка на не по-малко легендарното парче "Синя прашка". Що не си свали свалилката моряшка? Аз ще ти покажа моята синя прашка. Ти без това с поглед ме събличаш, но да знаеш, че след него ще тичаш. Синя още. Виждаш? Колко години вече? Много години. Тя е набърна дъщеря ми всъщност. Моята дъщеря ще направи за 20 януари 19 години, общо взето на 18, така кажем. 18 години Да. това парче не излиза от златният фонд на ретро-чалгата, нали? Да. Знаеш, човек, когато живее далече от родината си и продължават фенове и приятели да ми изпращат клипчета, как се забавляват на моите песни и споделят ме в сторите и така нататък. Това направи много щастлива. Знаеш какво ми е драго и топло едно такова. Чакай, сега ти каза, когато живееш далеч от родината. Аз не знам, че ти живееш далеч от родината. Живея в Швейцария заради бъдещето образованието на моето дете. Още ли ти казват Пепа Секс? Или ти скъса с този прякор, който някога беше подходящ, но вече си жена с положение? Според мен всяка жена е хубаво да е свързана с секс. Коя ни е хубаво? Да. Просто с годините, когато вече издадох музика и в Белград, в Сърбия, станах Пепа Петрова и оттам полека започнаха да го отсяват, а и малката порасна. В смисъл, не че и пук, тя е супер отворен човек, интелигентен, но то си очумя с времето. Може би по-младо после се крила, сега само си се крила. Що не си свали свалилката моряшка? Аз ще ти покажа моята синя прашка. Ти без това с поглед ме събличаш, но да знаеш, че след мене ще тичаш. Пепа, най-познатото ти парче, което остана, както казахме, "Синя прашка". Помниш ли как го създаде? За колко време? Написано е сигурно за няколко минути. Такава ли е легендата? Помням се, точно така беше. Бях бременна в, мисля, че 7-я месец. И я направихме точно за 15 минути. Даже тя беше съвсем друг текст, беше за колеги. Доколкото съм така, беше за Кондио Илия дует написана. По някакъв начин не се случи. И точно за 15 минути изменихме текста и понеже тогава бащата на детето ми беше лескар. Така съвсем случайно беше секси прашка, в два секси прашка, синя прашка, наистина само Левски. Най-малко очаквано, че ще стане хит, защото просто имахме някакво малко време на края на касетките тогава. Да запишем нещо, да не стане празна касетката. Спечели ли пари от тази песен, Пепа? Спечелих доста пари тогава на времето. Никой не разчита на хонорари или на заплата. Ние сме взимали на черно, понеже договори за певици нямаше. На ръка по 15, по 20 до 30 лева на вечер от хонорар. А иначе си спомням, бяхме от 13 до 15 човека оркестър. И беше наистина жива музика. Казвам, жива на всяка маса, на един му дул от ушите кларнета, на другия тъпа, на убия на главата. Ние сме изкарвали и по 10, по 15, по 20 хиляди лева на вечер. Верно ли? Да, сериозно ти говоря. Тогава свършихме заведенията и продължавахме. Няма, събираха на почиповете и по частните вили, по части, където си имат, продължава се. И там пари. Но ние знаехме въобще какво да ги правим. Тоест, знаехме, аз апартамент си купих. Доста години си ме храниш. Сега си ме храни. Където изляза, винаги с нея ми се радва. Ти си от тези певици, които все пак се сети да инвестира, не профука всичко. За скъпи дрехи, за купони или профука. Или профуках, да. Не, харчила съм, разбира се, като всички останали, но винаги съм си гледала по моя джоб. Никога не съм имала някакви спонсори или каквото съм си заработвала, това съм си влагала по размера на моя джоб. Но доста парички сме харчили за какво ли не. За дрехи, за казина тогава много играхме. Бинго имаше. Разбираш ли, че ние сме ходили по магазините, по Витишка тогава.
И сме си купували толкова неща и когато ми свършат парите. Примерно аз знам, че до вечер работи, ще изкарам много. И като не ми стигнаха парите, почнах по другите магазини, остават неща само да си ги капарирам, викам, утре ще дойда. Мъчно ли ти е за тези леко приказни, леко диви времена? Мъчно ми е. И знаеш ли кое е най-лошото, че вчера си казах, още се слизат от самолета, шофьора на буса, не ти тама, натама, насама, някакво грубо отношение, някакво... Тъжни са хората, тъжни са, озлобени и това ми липсва. Няма усмивката. Кога си тръгнал от България? От България се тръгна в един много труден момент и много хора ме питат, аз никога не съм след това дала интервю, това е първото. В рамките на 1 година почина моята майка, почина и бащата на детето ми, депресията, в която влязох, станах сама с дете. И реших, че бъдещето на моето дете, за да мога да успея и да я гледам, и тя да може да има успешно бъдеще и някаква перспектива в живота, трябва да е друга работа и трябва да е на друго място. Буквално го реших за 2 седмици. Понеже съм пяла много и в Швейцария, и в Холандия, имам контакти и просто се обадих. Можете да направите работна виза, мога, така. Много мои приятелки казват, това беше ужасно голям риск, ти си герой, ти си смел човек. Не всеки го предприема тези крачки, то с дете. И за двете ни беше много тежко. Трябваше да преодолеем болката, трябваше да преодолеем и нови неща, нов начин на живот, трудности, езици, знаеш как ние не знаехме една дума немски. Имаш ли такъв миг, в който сте двете на летището в Женева с 2 куфара, ти с 2 куфара, тя с малко детско куфарче и се чуете на къде да поемете? Слезнахме и вече в началото и не искаха и да ни дават жилища, нищо може да си ги платиш, просто защото нямаш трудов договор, името българско, няма работа, с дете забрани. Ние 3 месеца живяхме в хотели там, багажа в колата, от един на друг хотел. Аз си търся работа в последствие. Продължих да пея в балкански заведения, да мога някакви приходи, защото ти отиваш в някакво каше, ама то там е точно за 2 месеца изчезва, изпарява се. А как успя да се справиш? Ами първо, характера от баща ми, твърде ината и упоритостта. Второ, ти нямаш избор, ти оставаш сама с дете. Най-вече мислейки за детето, майчински инстинкт и факта, че трябва да продължиш. Моля ти, чакаш да записвам, моля ти се, да ме стимулираше. Дори и да не говоря езика, викам с пантонима. Ръцете ще играят, че говоря с ръцете, ще се справя. Най-лошият период беше, когато ти убиват и ти смачкват и егото, отиваш тук, нали, някаква звезда, випа отворен бутилки. Свикнал си така. И отиваш там и където и да влезеш да си тъжрал, дори за чистачка, само чуваш. Не толкова нета през живота не бях чула. Слязах на земята много бързо и отидох в общината, казах така и така, търси се, имам парите, имам документи, искам да работя, нали, език, последствие ще науча, но просто нямам, не ми дават жилище, аз съм с дете, не мога да стана. Следователно те имат там, имат си фундации, които поемат, нали, сами майки за те, когато няма, трябва да започнат да им търсят, държавата помагат. Много съм благодарна, че точно в нея отидох. Какво работеше Пепа? В момента какво работи? Тогава каквото има, там има темпорер двора, каквото ти да работил сами в фабрика за пакетиране на салати и в медицинска фабрика за монтиране и сглобяване на стави, и в ресторанти, пробвах помощен персонал, не само сервираш и отсервираш. Всичко съм пробвал. В началото всичко просто. А защо не се срамуваш да го разказваш? Ти си да голяма звезда и голямата звезда би пропуснала. Ще каже, много неща и... Звезда, както тогава. Песните ми слушаха, но не бях голяма звезда, ще ти кажа, що заради голямата ми уста. Аз винаги съм говорила истината. Да. Принципно не бях съгласна много с правилата и с нещата, които се случваха в музикалните компании. Начинът, по който процедираха, как ни препоръчваха на приятели, иди там да пееш за без пари, запознай с тоя, иди на тоя, па то ще даде пари за клип и към... Няма да стане. Не бях послушна. Това беше цялата истина. И затова и не бях голяма звезда. Ти си ми странна малко. Малко, аз съм много странна. Странна си ми, защото си пяла такива песни, които предполагат, че трябва да си всеки това ми казва. по-фриволна, Такава по-свободна. бях като момиче, но виж какво, те песните изразяват, до някаква част характера ти. Но понеже всички колеги пеят за любов, за как е плакала, за как е изоставена, аз някак си тая комерциалност не ми допада, не е моя характер. И тогава такъв беше периода, че сякаш, да не кажа простия, това не е простия за мен.
Сякаш те по-елементарните тестове по-лесно се сдъпваха. Сега в момента разбрах, че една моя 15-годишна песен, еротично огнена машина, адски секс имаш и половина, е станала тотален хит по дискотеките без аз да знам. Така ли? Може би аз се изпреварвам времето или те закъсняват. Това ми говори, че всичко старо се връща. Старото си е като отлежало и си е по-благо. Искаш ми лудо, искам те лудо и неща. Връщаме се в Швейцария. Хващаме пак самолета. Сега, Да, какво сега. правиш в Швейцария? Сега съм горда със себе си, защото говоря още един език. Научих се да се съобразявам. Вече нямам глоби за колата, защото минавах като... По български, така? Минавах През по камера. български, много си плащах. Значи много си плащах и продължавам да си плащам. Научих се да бъда по-смирена, защото Швейцария не може да направиш така едно. Мало те заключва. Имам вече и дипломи за професионален маркетинг, сервитьор, барман и така нататък. Приех, че тази професия за кратко време ще е най-близо до моята, като имах предвид комуникацията с хората най-вече. Че в момента съм правител, ръководя голямо спортно кафе в огромен спортен комплекс. Това е моето работно място. Любовта? Любовта, не, Швейцария няма как да минеш трудно. Имам някакви такива мимолетни връзки, но те са кратки, ще обясня защо. Защото в Швейцария мъжете не обичат много да ги командват. Пък аз от малка си командвам, аз от тата командвам. И специално при мен е случай такъв, не издържат много, пък и аз не издържам. Но живееш добре? Живея добре. Хвала на Бога, благодарение на моята дъщеря. Тук е момента да кажа, че тя ми беше още по-голямата опора. Вместо аз на нея да я окуражавам, когато наистина чувах по цял ден, не навсякъде. Аз съм сядала, съм плакала и съм казала толкова не е, толкова ми липсва толкова. И тя положи страшно много усилия, за да ми бъде наистина човек и подкрепето до мене. И до ден днешен в момента говори 4 езика, работи в швейцарската банка и учи. И в момента завършва и остава служител в банката да работи. Ти не си спряла пеенето, доколкото разбирам, нали? Защото каза, зарязах кариерата, за да се отдам на дъщеря ми и така, но сега отново. Не, кариерата общо взето я зарязах от депресия. То не аз зарязах, т.е. аз нямах сили. Но сега, последната година, имам неща, даже имах песен за коронавирус. Така ли? Да, но просто изтече давността и сега вече ще... Как ще изтекла? Как ще изтекла, моля ви се, с този омикрон? Да, просто докато се намотаме да я запиша, да се организираме, моят текст не е вече точно в началото, когато вече бяха и локдауните. Това и сега е записан друг текст. А пък сега в момента идвам от снимки, от един микс, който си направих. Той си е балкански микс с български, гръцки и сръбски песни. На Нова година пя в България. На Нова година, всяка Нова година пея в България и то в едни определени заведения. По принцип само на Нова година вече взимам участие, много рядко, лято идвам за малко и нямам нужда да работя, искам да си почина. Страхуваш ли се от момента, Пепе, в който ще си дойдеш в София и няма да те разпознаят на улицата? Хвала на Бога, още ме разпознават по проста причина, че чисто визуално не съм се много променила, но вече ги усещам тези страхове. В смисъл такъв, че хората се променят. Тоест, моята компания, която беше, те вече са обременени или имат големи деца, имат свой живот. Аз, вярваш ли, че като си дойде тук, аз си седа вкъщи. Наистина нямам къде да изляза. Имам къде да изляза, всъщност няма с кой да изляза. Страхуваш ли се от остаряването? И па такива неща. Не, от остаряването не се страхувам и го приемам с гордост, защото пак казвам, в това време, в което живеем, много хора нямат привилегията да остареят. Много мои приятели, близки хора, аз лично загубих. Но някой път, аз поне съм суетна, като мина през огледалото, ще взема да сложа едно черно перде, като мина през огледалото така бързичко, защото аз вече не се. Сега съм много нацапана, защото бях на снимки, но в принцип вече дори и не се гримирам. Нямам необходимост там, всъщност.
Като мина бегло през огледалото, така се връщам и по-добре не се гледай. Чисто визуално вече виждаш си бръчките си, виждаш си уморените очи. Забелязвам ли? Не може да не забележиш, че си остарял. Или пък някой приятел има и по-директни. Те моите всички са такива, няма оста. Пепа, па силно остарява си. Така си ги обичам, защото така ви говорят. Има ли нещо, като се върнеш назад, за което съжаляваш? Съжалявам, че не прекарах повече време с майка си. Съжалявам, че не прекарах повече време с детето си, но сега си наваксам. Примерно за връзки не съжалявам. И сега нямам, но не съжалявам, защото като се върна назад, времето, в което май съм се чувствала най-добре, в паузите между връзките. Не съжалявам, че казвах истината. Не съжалявам, че останах себе си до ден днешен, вярна на себе си. Не съжалявам, че не се прекланях, не се навеждах и не трябваше да връзвам нечи обувки.